Това е бърп. Едно от най-ефективните функционални движения, които може да направите. Няма човек останал безразличен към него, след като го е правил. Едните го обичат, другите обичат да го мразят. Сега ще ви дам няколко причини за това. Първо, то може да подобри вашата кондиция. Примерно, пробвайте за една минута максимален брой бърпита. Починете една минута и пак. Второ, може да го правите навсякъде. Излизате навън и правите бърпи. Нямате време да отидете в залата. Имате възможност, искате да тренирате, може да направите бърпи. Трето, участва цялото тяло. От самото начало. Скок, лицева опора, отскок и отскок нагоре с вдигнати ръце. Има различни варианти, при които може да се прави и с набиране. Четвърто, може да подобрите начина, по който се движите и самата координация. Примерно, пробвайте да направите максимален брой бърпита за 7 минути. От личен опит ви казвам, че ако успеете да направите 100, ще усетите силата на това упражнение. И последно, това, когато успеете да направите 100 бърпита за време и това време е около 4-5 минути, ще разправяте за тази си тренировка дори и на внуците си. Това е. Кой е добре да го прави това? Кой е добре? За абсолютно всеки, който иска да се чувства добре. Независимо от целта, дали ще отслабва, дали ще... Няма значение. Всеки може да прави бърпи. Тези, които отслабват, ще им е добре, защото се хабят голямо количество калории. За всеки е добре, защото сърдечната система работи, подобрява се. Това е бърпи. Едно от най-трудните функционални движения, които можете да правите в... Чакай, бърка. Едно. Това е бърп. Едно от най-ефективните функционални движения, които може да правите. Има... Дай пак.